Публичните компании имат нечестно предимство на пазара. Свободният пазар предполага, че всички играят по едни и същи правила. Публичните компании – не. Когато една компания стане публична, тя отключва предимства, които частните бизнеси никога няма да имат. Не по-добри продукти, не по-добри идеи, по-добър достъп. Публичните компании набират капитал, без да взимат банкови заеми. Те продават собственост, вместо да теглят дълг. Това променя всичко. Загубите стават поносими. Разрастването излиза по-евтино. Времето се превръща в предимство. Докато частните бизнеси се борят да оцелеят, публичните компании могат да работят на загуба с години. Те могат да подбиват цените, да поемат загуби, да изкупуват конкуренти. Това не е конкуренция. Това е издръжливост. Свободният пазар предполага, че провалът премахва слабите играчи. Публичният капитал отлага провала. Мащабът заменя ефективността. Достъпът заменя умението. Пазарите не изчезват, те се накланят. Публичната компания не нарушава правилата. Тя променя терена. За това да си публична компания е като чийт код. И за това свободният пазар спира да бъде свободен в момента, в който публичният капитал влезе в играта.